дякон Игнатий, за да му се прости всяко волно и неволно прегрешение. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. За да всели Господ Бог душата му там, дето почиват праведниците. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Божията милост, царството небесно и прощение на греховете му да изпросим от Христа, безсмъртният цар и наш Бог. Подай Господи! Господу, да се помолим. Господи Бог! Малката църквица до входа на къщата на Левски. Там пред витринката, вдясно от олтара, стоеше човек, малко по-възрастен от мен, и се молеше. Очите му бяха затворени. Явно мислите летяха високо над грешното тяло. Любопитен погледнах коя е иконата, пред която се молеше и изтръпнах. Пред него бяха косите на Левски. Един малък кичур, руси коси. Потреперах. В един миг мислите ни като че ли се сляга. Човекът се обърна към мен, като че ли насила изваден от молитвата си. Погледна ме с явна неприязан, но после погледа му омекна и ми рече кротко: ела, момче, помоли се пред него и за него. От това място Бог чува молитвите по-ясно. Застанах до него и се опитах да провра мислите си отвъд времето, но не би. Единственото, което усетих, беше един сковаващ страх. Свързан с нашия град, с Стара Загора. Ето за това ние сме двойно по-големи длъжници от нашите сънародници в цялата страна. Ето за това днес ние трябва да си дадем равносметка и да си помислим дали наистина сме достойни негови наследници. Дали в удобството на сянката, на неговата сянка, на онази, която хвърля не само в българската история, но и онази, чиято диря виждаме в европейската, в историята на всички народи, които не са търпили гнев на иго и които са възстанали. Дали сме достойни за тези наши малки съграждани, които може би днес ще получат първия си урок по история, първия си урок по родолюбие и първия си урок за това как трябва да бъдем нация, как трябва да бъдем народ, чиято дума се чува в цяла Европа, чиято дума се чува в цял свят. Защото малка България, защото нашите прадеди, макар и малобройни, винаги са си открадвали велика роля в историята на човечеството. Защото ние трябва да продължим да бъдем тези, които диктуват правилата на Балканите. Защото не ние трябва да влезем в Европа. Ние сме в Европа тогава, когато много народи все още не са били нации. Затова ние трябва да продължим да бъдем такива. Ето за това, точно днес, на този ден, аз искам всички да призовем Българската православна църква, всички управляващи, всички ние да застанем като един, за да покажем, че в трудните времена можем да бъдем заедно. Трябва да бъдем заедно, за да можем нашите деца и след 100 години да бъдат тук пред този паметник и да не навеждат глава от срам, а просто от признателност пред дякона Левски. Слава за Бога!